Значи, сега, започвам тази годишния си възстановителен пост. Реших да е 7 дни без вода и без храна. Да видим дали как ще се чувствам на 3, 4, 5. Ще записвам всеки ден. Много важно е все пак човек, когато ги прави тези постове, наистина да слуша тялото си как се чувства. Хубаво е малко да се шегне над определения срок преди това, колко дни там си решил да прави. Но всъщност, значи вчера, оня ден, 2 дни си направих подготовка, като първия ден бях на вода, течности, ходих на спа, обаче прекалено много се изтощих и вечерта още след спато, нали, пих също вода, хапвах плодове. Както казах, прекалено много се изтощих, усетих, че не е хубаво така да влизам, нали, толкова директно и агресивно в поста. Освен плодовете, хапнах и хляб и кашкавал. Да, много ми се седеше това нещо. Какво друго ядох? Опитах най-различни неща. Печени фъстъци, чипс, крекери, някакви неща, които ми се хапваше, но то бяха малко само. И така, вечерта като му легнах, станах чак преди малко. Спах някъде около 17 часа. Идеята каква е на този пост? Както казах, нали, идеята ми е веднъж в годината да правя по един дълъг пост. Усещах годена вода тази година, обаче съм притиснат от времето и за да има ефект, нали, на вода, трябва да е така повече от 2 седмици, примерно около 20 на дни. Но тази година, преди Великден е, нали, Великден ще е някъде около 12-13 там някъде, така че не ми се прави пост точно на празник, тогава искам да си го празнувам. Има и друго нещо. Съм забелязал при мен, че когато започвам да правя пост на вода, когато почна да се облага езика, става бял, тогава вече не ми се пие изобщо вода. И някак си без вода го кара много по-лесно. Да, нямам сила в един момент толкова много за ежедневните неща. Искам да кажа, че точно в този период аз не работя основната си работа, тежката. По-скоро извършвам някакви такива ежедневни дейности. Паля печка. Зима е все пак все още тук в планината. Карам си колата, върша си разни други неща, правя си планове, чета книги. Да не изпадам много в подробности, но това, което искам да отбележа в момента, ще наблюдавам конкретни неща. Вчера не можах да си снимам езика преди оня ден, преди спато, но ми беше обложен само в дъното. Сега ще го покажа на камерата, вече почва да става бял целия. Не е много приятна гледка, вижда се в дъното как е по-обложен, но вече почва и по-надолу да става бял. По време на целия пост това нещо е така. Това е един от първите симптоми, в които показват, че тялото почва да влиза в пост. Друг втори симптом, който го наблюдавам, е когато почва да ми се променя урината, става, нали, по-тъмна. В един момент, ако тялото е много замърсено, ще почне да става и почти към червена. Някой си помисли, че почва да пикае кръв, но няма такова нещо. Просто тялото изкара много токсини, боклуци и е много тъмно наситена. Третия симптом, който ще покажем, тялото, че вече наистина е влязло в пост, особено сух пост, това е вече около третия ден, когато почва да става много топло и искаш наистина да скочиш в ледените води на реката. Така, какво друго ще да кажа? Така де, ще записвам кратки видеа, утре ще отида да си купя кантар. Обикновено съм някъде около 65-67 кг. Да следя да видим за тези 7 дни какво ще се случи. Както казах, поста ще е сух пост, без храна и без вода. Ще си мокря ръцете и лицето с вода, но в никакъв случай ще гледам да не ми попада и даже капка вода в устата. Да, и така. Приятно за сега, успех на всички!